вълните винаги идват към света и винаги светът пада. Защото Бог толкова възлюби света. Света, света, света. Да, който се руши, който се губи, който се разваля, който пада, който е деструктивен, който се деградира. Това е любов. А тогава ще позная напълно, както съм и бил напълно познат. Вяра, надежда и любов. Но най-голямото от тях е любовта. Нека да говоря за любов, но духа. Амен? Така че, нека заедно да ви въведа в темата, която съм заглавил много интересно. Не знам дали може да бъде на таблото, али? Темата. Можеш ли или не можеш? Можеш, нали? Защото ще бъде много трудно да се изговори. Така, нека да видим темата, която тази следобед ще разглеждаме много малко. Но знаете ли, ще бъде благословение. Алелуя! Така, темата, която този следобед, тази неделя съм озаглавил, защото месец февруари ще започнем, както започнахме от миналата седмица, е месец на... Знаете ли какво? На термините, които Словото Божие мощно, силно изявява напред. Той след това ще разглеждаме един термин, наречен Тикум Олам. Нека да го кажем силно. Тикум Олам. Тикум Олам означава... Айде да го запазя в тайна след. Айде да го запазя в тайна. Нека да ви видя в словото. Готови ли сте? Знаете ли, евреите винаги са вярвали в нещо много специално. Нещо специално, което евреите вярваха е, че когато Бог създаваше световете, Бог създаде световете и ги остави в една хармония. Остави ги в един баланс. Знаете какво е баланс, нали? Балансът значи, че сутринта рано ще изгрее слънцето, вечерта ще залезне. Обаче ще изгрее луната. Сутринта луната ще си отиде, слънцето ще изгрее. И забележете, че нито луната пречи на слънцето, нито слънцето пречи на всичко, докато съществува свят, ще има ден и нощ, ще има лето и зима и пролет и есен. Ще има година, ще има ден, ще има нощ, ще има време, ще има час. Ще има животно, което ще се роди и ще дойде времето му, ще си отиде от този свят. Ще дойде човекът, който ще се роди, както казва Еклисиас. Нищо ново по слънцето. Едни се раждат, други умират. Така че това, което се случва е, че светът е създаден в една хармония, в един баланс. В един баланс, който траеше много малко време. И знаете ли, в това много малко време се намеси един човек, който направи дисбаланс. Знаете какво е дисбаланс? Нарушава баланса. Онзи, който нарушава равновесието на силите. И това е Адам. Адам направи дисбаланс. Направи да бъдат разрушени световете. И запомнете, човек е отговорен за това, че земята се руши. Че природата стене, както казва Римляни, стене в мъки. И не само това. Затова в Откровение Бог казва, че ще накаже онези, които са разрушавали земята. Бог ще накаже онези, които са разрушавали земята.
Бог ще накаже онези, които са разрушавали земята. Онези, които вкарваха земята в дисбаланс, които счупваха творението. Защото, представете ли си великият Господ да направи една голяма картина, наречена природа или наречена сътворение, и да дойда аз, Адам, с един черен молив да почвам да драскам върху тая картина. Това се случи с Адам в градината. Адам взе черен молив и започна да изтрива, започва да драска върху цялата природа. И това евреите го наричат много просто, с един прост термин. Нарича се текум лам. И това, което стана и с човечеството, е, че човечеството спря да поддържа природата жива. Как? Като един от основните молифи, с които човек драска върху картината, наречена природа или сътворение, е грехът. Грехът не само докарва смърт на нас. Това за нас е много познато, като ние казваме, че грехът за нас ни докарва проклятие и смърт и ни долича от Бога, нали така? Но това е за нас самите. Нека да ви закарам отвъд това, което ние мислим за нас. Тъй като християнството става много лично и си казваме само за нас. За нас, за нас, за нас. За мене самия, за моето семейство, за децата ми, за внуците ми. Но нека да ви кажа, че извън това евреите не мислят за мен. Те мислят за общото. И това, което те мислят за общото, е, че те, знаете ли какво си представят? Че грехът е онази сила, която деструктира сътворението. Деградира. Грехът е като един чук, който разрушава творението на Бога. То за нас е пагубно, но за природата около нас също. Той като нова морско камъче, не знам колко от вас са го правили, мисля, че почти всеки един, когато хвърлиш камъчето в язовира или в реката и когато той попадне, буф, знаете какво прави той? Той пада ли, нали знаете какво става? Става дупка във водата, водата излиза една малка капка и пак се връща в морето. Но вижте, вълните, които тя той камъче правят, са доста силни. И то не е само една вълна. Прави една вълна, прави втора вълна, прави трета вълна, прави четвърта вълна. Грехът е по такъв начин, казват евреите. Така го представя Библията за нас. Той не само за в момента деструктира мене и ме наказва, и аз се самобичувам и се отделям от лицето на Бога, но грехът също има своите последствия за хората около нас. Ако не беше така, когато Исус отиде да изцели онзи, учениците нямаха да го питат: учителю, според защо този човек е болен? Заради неговия грях? Заради грехът на родителите му? Или пък за нещо друго? Защото вижте, моят грях има своите си вълни, които вибрират за моите деца, за моето поколение, за моите приятели, за моето семейство, за моята майка, за моя баща, за моята църква, на работното ми място, с моите финанси, с моите взаимоотношения, с моите отношения с хората около себе си. Той деструктира всички връзки, разрушава всичко, което е покрай мен. Е затова толкова силно Господ искаше да прикове греха. Защото грехът е онзи черен молив, който Адам взе и нарисува върху картината, наречено творение. И развали образа на Бога. Развали мечтата на Бога, където Бог направи една градина и вътре имаше хармония. Той го развалил. И тогава евреите си казаха: добре, какво да направим? Какво да направим? И тогава в дълбините на еврейската вяра, която ние имаме корени, се ражда термина тикум олам, поправянето на света. Кажи на човека до себе си: да поправим света. Някой ще каже: ме как да го поправя аз?
Аз не съм Бил Гейтс, нямам ваксини, не съм нито лекар, аз дори не съм премиер. Как да поправим този свят? Най-малкото, което можеш да направиш, е да накажеш греха в себе си. За да може грехът да ни разрушава не само тебе, а останалите около тебе. Говоря на духовни хора, които ме разбират, нали? Защото запомнете, дяволът не само иска да накаже човекът, но дявол е толкова зъл, че иска да разруши не само човекът, но цялото творение. Не само мене и тебе, цялото творение. Всичко, което ръката на Бога сътвори. И не само това, не само това. Това, което се случи е, че лошото е, че ние човеците им помогнахме. Станахме негови партньори. И започнахме с него да рушим. И ако погледнете отвънка светът, знаете какво ще видите? Ще видите, че този свят никога Бог не го е замислил да бъде по такъв начин. Това, което виждате отвънка, не е Божия промисъл за тебе. Бог никога не си представя, че си живее човекът по такъв начин. Никога не го искал. Не си го е представил. Бог представя в умът си много неща. Той е много велик, той знае какво ще се случи. Но това не е планът Божий. Това не е волята Божия. Това е волята на човекът, който разруши света. Света около нас се разрушава. Взаимоотношения, бракове, семейства, отношения между деца, майка и дъщеря, баща, син, снаха, приятели, колеги, брат, сестра. Всичко се разрушава. Светът около себе, около нас се руши и пада. И знаете ли, оная притча, която каза Господ за онзи дом, тя не е престанала да бъде актуална. Вълните винаги идват към света и винаги светът пада. Защото този свят не е сътворен върху канарата Христос, върху гоная канара, която е камъкът, крайъгълният камък. Този свят е сътворен, този свят е създаден, това, което го виждате, това е останки от това, което Бог направи за човекът. И затова евреите имат една ексклузивна мисия да си мислят за себе си, че ние сме новите адамовци, които ще помогнем да възстановим този свят. Но сега, главният въпрос е как? Как? Как аз мога да възстановя света? Какви са моите ресурси? Какво мога да направя аз? Че кой съм аз да го направя? Че кой съм аз да направя, да направя поправянето, да бъда съучастник на това велико дело, което Бог направи? Да поправям света! А именно за това беше основната цел, за която Исус дойде на земята. Защото Бог толкова възлюби света. Света, който се руши, който се губи, който се разваля, който пада, който е деструктивен, който се деградира. Толкова възлюби света, че даде сина си. За да може, който вярва в него, да не погине нито един. Нищо от творението на Бога да не бъде разрушено. И затова в Йоан 17 глава, в една от молитвите на Исус като първо свещеник на обществото, Исус се моли към Отец и казва: Отче, благодаря за хората, които ти си ми дал. Колко хора са му дали? Мой дал Отец? 12. Благодаря за хората, които ти си ми дал. Ти си ги изпратил при мене. И ти благодаря, Господи, не само, че ти си ги изпратил при мене, но ги опазих. Не са деградирали, освен само един. Сина на погибелта, който беше пророчество за него, имаше пророчество за него в псалмите. Така че Господ не иска да губи нито един от вас. Бог не иска да губи нито децата ви, нито някой, никого. Божият план не е да губи. И запомнете, и това го запомнете. Бог никога не е от губищите. Сега чуйте. Ние никога не сме от губищите. Кажи го на човека до тебе. Аз не съм от губищите. С вяра. Алелуя. И знаете ли, тъй като Господ е велик,
И Господ не иска да губи, не иска да премахне нищо от този свят, не иска да отнеме нищо от този свят. Той обича това, което е сътворил. Той обича кукичето. Той обича фиданката. Той обича тебе. Той се радва на всичко това, което е добро. Той се радва, когато ти засееш една саксия с някакво цвете. Той се радва за това. Бог се удовлетворява от ония малки неща. Всеки път, когато ти пазиш природата около теб, Бог се радва. Да изхвърлиш един пластмасън по пътя към магистралите, наранява сърцето на Бога, защото ние не оценяваме нищо около нас. Така че всички, които са СЗО-та, НСО-та, всички, които опазват здравеопазването, въздуха, емисиите, нека да им кажем, ако ни гледат, надявам се, че ни достигне този лайв до тях, до Министерството, да им кажем, че няма по-добри пазители от Църквата Божия. Защото в Църквата Божия има хора, които не само ще спазват и няма да вредят, но напротив, знаете какво? Те трябва да се обърнат към нас за съвет, към Църквата Божия, за да поискат съвет как да поправят света. Защото, знаете ли, да поправят света има само една институция, която Бог е поверил тая задача на тях. И това е Църквата Божия. Това си ти и аз. Алилуя. Алилуя. Нека да видим, да започнем с текста. Нека да видим 1 Коринтияни. Алилуя. 1 Коринтияни. Нека да ви покажа едно от най-силните неща, които Бог даде на нас, които ние може да поправим света. И това е единственото нещо, което светът може да бъде поправен. Запомнете го. С единственото качество, което Господ даде на нас, ние може да поправим света. Ние може да направим тикум олам. Ти можеш да направиш тикум олам. Ти имаш способността и ресурсите, които Господ ти е дал, да направиш тикум олам. 12 глава. Първи стих. Ако говориш човешки ангелски езици, а любов, кажете любов, тъй като днес е денят на любовта. И вие, какво си мислиш, ще ви говоря аз? Така. Ако говоря с ангелски, човешки, ангелски езици, човешки, а любов нямам, аз съм станал меч, то звънти или кимвал. И ако имам пророческа дарба и знаем всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, тъй, защото и плани да премествам, а любов нямам, нищо не съм. Защото аз не мога да поправям. Ти с дарбите си не можеш да поправяш. Съзнанието си не можеш да поправяш. Със служението си не можеш да поправяш. Едно е нещо, което Бог даде на човека. Кажи с мен любов. Алилуя. Трети стих. И ако раздам всичките си и всичкия си имот и прехрана на сиромасите си, и ако предам цялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. И сега кажете четвърти стих с мене. Любовта дълго търпи. Всеки път, когато те търпя аз те поправям. Всеки път, когато ти ми потърпиш, ти ми поправиш. Любовта, която Бог сложи в сърцата ни, да търпим. Кого да търпим? Кого? Бог казва, че любовта търпи. Когато ти обичаш човека до себе си, ти го търпиш. Знаете ли, ако се питахте толкова дълго време, защо тая жена търпи този мъж? Защото го обича. Сега, мъже, ако се питате защо ви търпят жените,
правя. Сиси, как се смееш щастливо, като чуваш за любов. Що така ли? Камил. Камил, така. Любовта казва, че дълго търпи. Тя търпи! Тя поправила! Всеки път, когато аз търпя човека до себе си, търпя църква, търпя брат, колега на работното място, търпя дори работодателя си, аз поправям него! Аз го поправям! Аз го поправям с търпението си! Чакам да се промени! Всеки път, когато ти чакаш своя съпруг, който не е още християнин, ти го търпиш! Това е любов! Това е любов! Това е любов! Всеки път, когато търпиш човека до себе си, защото той е крив, той не е прав, той е зъл, той е всяк... Това е любов! Любовта има едно качество, което се казва, че тя търпи! И не само търпи, и е милостива! Всеки път, когато ти показваш милост, ти поправяш. Ти правиш тикум олам. Всеки път, когато ти казва, че любовта не завижда, когато ти заради любовта, която в тебе, аз не мога да завиждам, защото те обичам. Добре, ако човек някой ти завижда, значи не те обича. Значи какво прави с тебе? Мразите. Всеки човек, ако завиждаш на някого, провери сърцето си, значи го мразиш. Защото ако имаш любов към него, ти няма да му завиждаш. Любовта не завижда. Когато не завижда на тебе, аз поправям света. Аз правя ти кумулам. Всеки път, когато си казваш, че любовта не се превъзнася. Не се гордее. Кой не се гордее? Онзи, който има любов в сърцето си. Кой не се превъзнася? Онзи, който има любов в сърцето си. Когато аз не се гордея, когато не се превъзнасям, знам си място, знам кой съм. Знам, че съм една капка в морето, една прашинка, една писъчинка в морския пясък. Знам, че съм аз. Защото, виж, ако ти не беше писъчинка и не беше една малка писъчинка в морския пясък, Авраам нямаше да те види в морето, в пясък. Защото там си ти и аз. Когато Бог показа на Авраам неговия потомъкът му и родът му. Какво му каза? Авраам е излез от там и аз сега погледни на земята. Преброй морския пясък. Нека да ти кажа, там беше ти и аз. Авраам видя тебе и мене. Защото ние сме него и чеда. Повяра. Едно от камъчетата, едно черно камъче, което беше много будеше, не беше приятно, бях аз. Не знам, гладкото ти ли беше, не знам. Ама аз бях не черното. Камъче в ръката на Авраам. Но знаете ли, любовта поправя. И ако нещо има днеска, което наистина казва светът, че какво ще спаси света? Какво? Смело, Зимбю! Какво ще спаси света? Алелуя! Любовта няма да спаси света, но ще го поправи. Бог е този, който спасява. Но любовта ще поправи света. Любовта ще поправи взаимоотношения. Любовта ще направи онези неща, които Адам взе черния молив и надраска цялата картина. Любов. И забележете, казва, че тя не завижда. Любовта не се превъзнася. Не се гордее. Не безобразничи. Какво е безобразничи?
какво е, какво е безобразниче? Някой може ли да ми го каже? Има българи тук, нали? Не говоря на... Има хора, които говорят българи, нали? Какво? Безобразниче. Човек, който е безобразен, човек, който няма... Няма морал, характер на култура, няма култура в себе си, няма елементарно възпитание. Той е безобразен човек. Той влиза с мръсни дрехи, с кал, влиза, говори глупости, говори каквото му падне в ума си, не се съобразява, може да ти изгони от вкъщи, няма ти да даде една чаша. Той е безобразен човек. Той е безобразен, че той няма в себе си едно елементарно култура, дори не те поздравява. Забележете, любовта не го прави. Любовта в себе си има какво? Има ред, има дисциплина, има култура. Любовта не безобразничи, не търси своето си. Ето тук, ако почна да направя един рентген на сърца, може много от нас, включително я, ще направя двойки. Понеже ние обичам да търсим своето си. Особено жените, които ми обещаят, че ще им купиш перални, ще им купиш нещо, те го търсят като наследство. Нали, Кемил? Така че те обичат да търсят своето си. Те обичат да го търсят. Те търсят своето си. Но казва, любовта не търси своето си. Не търси своето си. Не се раздразнява. Не държи сметка за зло. Не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава. На всичко хваща вяра. На всичко се надява. Всичко търпи. Любовта никога не отпада. Другите дарби обаче пророчества ли са? Ще се прекратят. Езици ли са? Ще престанат. Знание ли е? Ще се прекрати. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Но когато дойде съвършеното това, което частично ще се прекрати. Когато бях дете, като дете говорих, като дете чувствах, като дете се разсъждавах. Откак станах мъж, напуснал съм детинското. Защото сега виждаме нещата неясно, като в огледало. А тогава ще видим лице с лице. Сега познавам отчасти, а тогава ще позная напълно. Както съм и бил напълно познат и тъй. Остават тия трите. Вяра, надежда и любов. Но най-голямото от тях е любовта. Кажи сега с мене, вярата е за мене. Надеждата е за мене. Любовта е за хората около нас. Затова, чуйте, любовта е тази, която ще поправи света. Бог ни е поверил задача в тази земя. Всеки път, когато един човек приеме Христос, аз поправям света. Всеки път, когато аз приема Спасител, Господ мой Бог за мене, като мой личен Спасител, аз поправям света. Аз поправям околните около себе си. Защото вижте, знаете ли какво беше напълно естествено за Господ, когато изкара евреите от робството? Знаете ли как можна Бог да работи с тях? Когато те излезаха от робството, на Бог беше много труден на едни варвари да им повери задача да бъдат държавна бюрокрация, да бъдат юридически готови, съобразни с всички неща, да бъде всичко окей. Как ще станат? Те са варвари. Те идват от робството. Те толкова години бяха робство. Ти можеш на един роб да му дадеш лист, химикалка и документация да подписва съдбата на толкова хиляди хора. И на Бог му беше много важно да остави един дете гледач на тях. Те бяха деца. Малки бебета. И Бог им остави един дете гледач. Закона. Защото за тях им беше много важно какво? Не кради, не лъжи, не лъжи свидетелствай, не прави това, не пожелавай на ближния си нищо,
да не правиш онова, да не правиш това, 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 да не правиш това. Но чуйте, закона имаше за цел да вкара едни варвари да станат да се интегрират в обществото, да бъдат хора, които са способни да владеят, да бъдат държава, да бъдат народ, да бъдат нация. Закон имаше за цел да вкара в рамки едни варвари. Но в същото време, чуйте, закон имаше за цел, знаете ли какво? Да ги поправи. Защото те бяха счупени. Да не те лъжа, значи да те поправям. Да не те крада, значи да те поправям. Да не пожелавам нищо твое, значи да те поправям. Но чуйте, ако обърна нещата, да те лъжа, значи да те разрушавам. Да те крада, значи да те разрушавам. Да пожелавам твоето и да го имам, значи да те разрушавам. Затова Господ го мрази. Затова Господ мрази това. Мрази това. Мрази. Мрази аз да постъпвам с тебе така. Защо? Че съгреших ли? Не. По-големият проблем е, че разруших нещо Божие. А от друга страна, любовта. Любовта е като нова лепило, което Бог ми даде на мене и което ти виждам счупен. Да те взема и да те налипа. Да те налипа. Да ти направи да бъдеш цял. Знаете ли какво страда днеска човекът най-силно? Защо страда човек? Че няма пари? Грешка. Човекът страда днеска не е много, защото никой не го обича. Защото човекът днеска има нужда някой да го обича. Някой да го прегърне. Някой да го потупа по рамото. Някой да му каже, че е ценен. Някой да му каже, че е важен. Някой да му каже, че някой го обича. Ето затова винаги имах сълзи в очите, когато кажа на един грешен човек, който никой не го обича, да му кажа, че аз го обичам с Христова любов, че има един Бог, който умря за него. И когато виждам човек, който приеме Бог за свой спасител, защото се радва, че все пак него някой го обича, сърцето ми се къса. Сърцето ми се къса. Защото виждам човекът не страда от това, че няма. Човекът страда, защото не е обичан. Омразата, лошите навици са деструктивни. И забележи, това са инструменти, в които ние също боравим. Боравим също с неща, които развалят, но имаме също неща, които градят. Също градят. Но знаете ли, затова казва оная притча Павел, че едни градят с какво? С слама и с какво беше? С какво? Скал и слама, а други градяха с какво? С злато, с скъпоценни камъни, с сребро. И накрая казва, че работа на всеки един от нас ще бъде какво? Ще бъде изявена. Как? Като Бог пусне огън от небето. Калта и сламата ще изгорят, но среброто, златото и скъпоценните камъни, те са устойчиви на огън. Затова чуйте ли? Чуйте това. Знаете ли кои са хората, които градят живота си с слама и с кал? Онези, които градят, крадат, които лъжат, които не се образоват, които научават още от малки децата си да псуват и да говорят вулгарни думи. Онези, които нямат елементарно възпитание, християнско възпитание, онези, които ограбват, онези, които лъжат, онези, които не почитат родители, които не почитат майка и баща, не прегазват авторитети, мачкат наоколо си само да успеят, егоистите, онези, които завиждат, онези, които не те искат, онези, които нямат добро сърце, които са гнили отвътре, те също крадат живота си.
Те градят свърху своя живот, но градят с лоши инструменти. А ние, които градим върху основата Христос, когато градим с любов, ние не завиждаме, ние не използваме, ние не прегазваме, ние не търсим своето си, ние премълчаваме, ние си правим, че не знаем, защото обичаме. Ние обичаме и градим с скъпоценни камъни, с злато. Тази моя работа ще стои пред Бога. Защото аз с моето градене, знаете какво направих? Там, където дявол разруши, аз отидох и започнах да градя наново. И затова Павел казва, че ние сме съработници. С кого? Искам да се обърнеш към твоя човек до тебе и да му кажеш тихо в ухото. Бог, кажи му, Бог ти даде правото да твориш. Представете ли си колко сте ценни пред Бога? Да участваш в една велика мисия, наречена Текум Олам. Новото поправяне на света. Защото, знаете ли, всеки път, когато докарваш човек до спасение, знаете какво се чува от небето? Старото премина, всичко стана ново. Ново. Всичко старо премина. Разрухата, разочарованията, скръпта, комплексите на малоценност, самотата, безпаричието, болестта. Това останаха от останките на светът, който беше разрушен. Но сега нататък Бог спрати сина си и първият инструмент, с който Бог боравише да възстанови света, понеже Бог толкова възлюби, толкова обикна света, че почна да го гради наново чрез сина си. Всички днеска сме участници на това велико дело, което се чу хилядолетия преди това от небето. Кого да изпратим? Той след тобе ще каже, кой ще ни бъдат съработници? И ние ще кажем, хенейни. Аз ще участвам в поправянето на този свят. Аз ще творя, няма да разрушавам. Защото Бог даде сърцата ни, оная любов, която не е моя, оная любов, която не е човешка, която обича като животно, животинската любов, човешката любов, онази извратена любов, онази покварена любов, а онази любов, която слиза отгоре, онази любов, която слиза отгоре, любовта, която се нарича Исус Христос. Аз имам тая любов в сърцето си. И ти имаш. Нека започнем да градим. Амен. Нека се справим. Нека се справим. Нека се справим. Това, което трябва да знаем, че да градим, значи от тука навънка. Граденето не е в църквата. Граденето е от тука навънка. Сега, излизайки ли си от тая сграда, вие ще започнете да градите. С думи, с идеи, с планове, с мечти, взаимоотношения, с ръце, с присъствие. Дори с смисъл. Амен! Нека сдигнем святи ръце към Господа. Тате, ние ти благославяме. Боже, ние ти благодарим за това превъзходно нещо, което ти ни позволи да направим. А Боже, ти ни позволи да участваме в това велико дело. Делото на Текум Олам. Да поправим света. Да бъдем съучастници с Тебе в творението. Да може да поправим, Господи, счупените парчета, които, Господи, светът руши всеки ден.
но ние не сме от сянката на тъмнината. Ние не сме от там, Господи. Ние не сме от там. Ние не сме от хората, които разрушават, а от хората, които поправят и градат напред, които съграждаме. Затова ти си казал. Ти си казал, Тате, алилуя, че ще съградиш отдавна запустелите места. Отдавна запустелите места. Ще ги съградиш, Господи, чрез нашите ръце. Като твои са работници, които са готови, Тате, да градят за царството. Да градят за царството. Да бъдат съработници за царството. За царството. За царството. За Твоето царство. За небесното царство, Господи. Боже, помогни ни да не правим, Господи, деградация около нас. Да не деградираме самите ние, Господи. А напротив, ние, Тате, ние да даваме нашия принос за това всичко да се изгражда. Като на първо място, Господи, аз те моля. Моля се. Нека започне градежа ни от нашите семейства. Нека се градим домът си на първо време. Затова след това да започнем да градим навън. В името на Исус. Боже, аз те моля за нуждите, които се откриват пред Тебе. Аз те моля за всяка една нужда. В името на Исус. Молим те, Господи, за хората, които ги няма, Той след обед. Докусни, изцелявай, възстановявай. Боже, в името на Исус, аз ти благодаря за тая седмица, която премина. И за това, което ще дойде в тая нова седмица. За времето ни през новата седмица, за времето ни през новата седмица, за времето ни през новата седмица. За това, Господи, че през това ново време Ти ще бъдеш с нас. Твой жезъл, Твоята тояга, те ще ни утешават. Господи, аз те моля за една успешна седмица, изпълнена с Твоето присъствие и нека Твоят глас винаги ни напътства през правите пътеки заради името Ти. Заради името Ти. И през тази седмица, Господи, ние сме в очакване с вяра в сърцата, че чашите ни ще преливат. Ще преливат. И Господи, не само това, но където да отидем, благост и милост ще ни следват. Ще ни следват. И Господи, накрая знаем пак, че ще живеем в Думът Господен. За Твоя слава. И Твоят народ казва мощно, силно. Амен! Халелуя, нека да е слава на Господа силно. Халелуя. Аз ще помоля хвалето да излезне. И искаме да изпеем една песен заедно. Искаме да изпеем една песен, която... Да, аз е. Разбира се. Нека само да кажа. Песента, унази, която направихме... как беше? Не. Холандия, като направихме. За децата. Окей. Нека изпеем една песен, след което аз нека да дойде да каже нещо. Заповядай се. Да, окей. Сега, нещо, което ще искаме да започнем ние наново. Нещо, което искаме да започнем наново с екипа в църквата. Но за сега, нека се остане така, като изненада. Ние го плануваме и искаме. Но нека се остане така, нищо официално. И искаме другата седмица да бъдем готови с вече готови планове с фиксирано време и тогава ще бъде официално съобщено в църквата. Амин. Затова молец. Знам, че църквата започна да расте. Расте църквата и знаете ли какво расте вътре в мене? Расте чувството, че Бог ще издига много служители в тая църква. Бог ще издига служители за Негова слава, които ще служат с Дух истина. Амен. И винаги се радвам да видя хора, които са готови да служат. Църква Дом на хляба приветства всеки един, който иска да гради